Ех, този български фолклор, аз така тайничко под масата си трополя, общо взето няма как такава музика да не те накара да трепнеш. Първи дебютен фолклорен албум за певицата Теодора, той е озаглавен Либере. Изпълнителката влиза и в ролята на автор на част от песните в албума. Каква е историята на песните и за магията на българския фолклор? Ще говорим сега с певицата Теодора. Здравейте, много ни е драго да сте при нас. Здравейте, благодаря ви за поканата. Изключително приятно ми е да бъда ваш гост. Да започнем сега да разказвате за този албум, който ние ще бързаме да покажем на нашите зрители. Той е вече факт. След толкова много години на сцената, първи дебютен фолклорен албум. Да. Казваме го сега на нашите зрители. Ами, всъщност, да, това е първия фолклорен албум. Най-накрая го осъществих, най-накрая вече всички хора могат да го видят и да го чуят. Заснела съм доста голяма част от песните към този албум. След 20 години го направих. Тази година правя 20 години на сцена. И съм много щастлива, че най-накрая и аз мога да държа това бижу в ръцете си. Беше една голяма сбъдната мечта. Либеле се казва албума. Защо Либеле решихте да бъде озаглавен албума ви? Либе сакано, но ти си ми сладко отрова се пее. Ами това е една от най-хубавите песни в албума. Много динамична, ритмична, танцовална, с хубав весел текст. И мисля, че чудесно точно тази песен да носи заглавието на албума. Има и други хубави песни. Те всички са хубави според мен. Те са ми като деца. Но са различни. Има в албума и македонски песни, и тракийски, и странджански. От всичко по-малко. Какво най-много ви вдъхновява да създавате български фолклор? Защото знаем, че част от песните са ваши авторски. Аз съм започнала с народната музика. Закърмена съм с нея. Завършила съм музикално училище с народно пеене. След това съм била доста години в хор и в ансамбъл Странджа за кратък период от време. След това продължих. Музиката е била, фолклорната музика ми е в душата, в сърцето. Носи навсякъде. Да, в нашето семейство има традиция да се пее, да се свири. Ние сме започнали с фолклорната музика и аз искам да я продължа. Просто не ми оставаше, все го отлагах този фолклорен албум и давах ред на нещо друго. Но накрая събрах смелост. Всяко нещо си знае своето време. Да. И не съм знаела всъщност, че имам този талант да създавам музика. Открих го преди няколко години и така доста от песните, които са в Либеле, съм ги създала аз. Девета песен е Българка. Тя ви е любима. Защо ви е любима Българка? Защото се пее за българската хубост. И за това, че ние трябва да сме горди, че сме българи. Текстът е много хубав. Значи аз бях на дилема дали да се казва албума Българка или Лудо, или Либели. Но може би защото Либеле беше от първите песни, на които заснех клип и беше по-позната на хората, затова заложих на това заглавие. Те са, и двете песни са на великия Никола Ваклинов. Какви емоции провокира във вас български фолклор, защото вие го изпълнявате и по ваши участия, концерти, разбира се. Отваряме се душата. Да, и публиката жадува за него. Отваряме се душата. Когато пея фолклор, се чувствам себе си най-много. Това съм аз. Пея го с такова удоволствие и виждам как хората го приемат, всички стават, хващат се на хорото, пеят песните. Това ли най-много ни обединява нас, българите? Мисля, че да. Да. Българската музика, тя е незаменима. Аз, когато пея народна музика, се пренасям в друг свят. Тези ритми са най-разпознаваеми навсякъде, да. Където отиде човек по света и където има българи. Независимо какъв, от коя област е народната песен, дали ще бъде странджанска или тракийска или македонска, родопска, това е красотата на България. Сега първата песен е Ще се видим скоро. Това е една песен за емигрантите, за живота зад граница. Вие самата 8 години живеете в чужбина. Колко, в крайна сметка, българския фолклор помага на хората, които са зад граница? Това е нашата идентичност, в крайна сметка.
това беше Ще се видим скоро е първата песен, която създадох. Така да се каже, защото музиката е моя, музиката е моя. Той и текстът е много емоционален. Текстът е много емоционален. Текстът го написа Дани Гергов. Всъщност, първо се появи текста, след това се появи музиката. Много време търсих някой, който да напише музиката на този текст, защото той се е на емигрантска основа и това, което се пее в този текст е всъщност това, което се случваше и при мен. Аз съм го преживяла това. 8 години бях зад граница, липсваха ми много и моето семейство, не ги бях виждала 8 години. Както и музиката много ми липсваше. И знам, че има много родители, на които децата им живеят в чужбина и нямат тази възможност да се прибират в България толкова често. И съм сигурна, че много от хората, които са чули тази песен, са преживели точно така, както моите родители я преживяха. Точно така, както и аз я преживях по времето, когато я създавахме. Започнахме с кадри от видеото на Либеле. Да ни кажете, къде са заснети тези кадри? Кадрите на Либеле са заснети в Гигенския манастир. Защо избрахте това място? Има нещо специално ли в него? Аз съм християнка и посещавам църква, моля се за здраве. Не бях ходила там. И просто исках да отида и да заснема видео на това финално, свещено да ни място. Има ли отново тази магия, българския фолклор, пирин фолк, имахте рецитал там, в крайна сметка по някакъв начин. Видяхте ли хората, че са жадни за този фолклор, за да им дадете и този албум, който сега стои пред нас? Българския фолклор в момента е в разцвета си от няколко години даже, за което много се радвам и ме прави много щастлива. Точно поради тая причина и това е времето, което и аз мога да представя моите песни и да хората да чуят моя глас как пее народна музика. Най-в сърцето ми е странджанската музика, защото съм от Бургас и това е, там е Странджа, планина. Пирин фолк беше една магия, нещо, което е незаменимо и несравнимо. То не може да се опише с думи, то трябва да се изживее. Видях, че хората наистина много се радваха, много добре ме приеха, за което съм много благодарна. И в началото наистина притеснявах се, защото 8 години не бях стъпала на тази сцена. Но след като излязох и като видях реакцията на хората, как топло ме приеха, ми стана много мило и се отпуснах и дадох сърце и душа на тази сцена. Ние много ви благодарим за това гостуване при нас и пожелаваме успех на всички песни от албума, да радвате всички българи с тях. Много ви благодаря за поканата. Много сватби, за на които да се изпеят тези хубави български песни.